Здравейте, приятели! Добре дошли в първата част на моята рубрика Разумно го, отговорно, диалогично. Наш пръв гост, първи човек, с който разговарям, е единствено незаменим гурото на пиара в България и не само, Максим Бехар. Господин Бехар, благодаря ви за отделеното време. За мен е чест и удоволствие. Добър ден, много се радвам, че сме заедно тук с тебе и с, разбира се, твоите зрители, последователи, приятели. Много благодаря за отделеното време. Исках да ви попитам няколко въпроса, с цел да разнищим един много фундаментален проблем в България. А именно факта, че голяма част от моите хора и населението като цяло е аполитично и че не е обществено или политически ангажирано. И съответно, за това исках да ви попитам, как лично при вас публичните ангажименти и обществената каузи и дейност са допринесли за това вие да бъдете толкова успешен и уважаван човек? Успехът е много относително понятие. Днеска може да си успешен, утре да се провалиш, да си вземеш уроците, други ден пак да започнеш да бъдеш успешен. Смятам, че наистина голяма част от младите хора са политични, обаче това не е проблем само за България. Това е тренд в целия свят, особено в Европа. И това се дължи не толкова на младото поколение. Значи има известен оттенък в това, че младото поколение има други неща, с които да се от които да се интересува, които са по, да кажем, значими или по-привлекателни от политиката. Но това до голяма степен се дължи и на самата политика. Защото през всички тези години, и визирам последните между 20 и 30, животът се променяше страшно много, а сега, 2023 година, животът не няма нищо общо с това, което сме живяли дори само преди 10 години. А в същото време политиката или основните постулати, или основните механизми на политиката са едни и същи. И всъщност ние оперираме и младо, средно-старо, много-старо, каквото и да е поколението, оперира с едни и същи механизми на нещо, което вече отдавна си изпяло песента и си е отминало времето. От друга страна, преди 20 години, за да успееш в живота, за да успееш в публичното пространство, да успееш в бизнеса, до голяма степен беше важно да се занимаваш и с политика. Новите технологии, IT бизнеса, Силициевата долина, успеха на технологичните компании, като коя ли не, Microsoft, Apple, всичко, което може да изброиме, разбира се, Amazon, Tesla и всичко останало, показа, че хората могат да бъдат успешни без да се занимават с политика. Което в предишните години не беше възможно. В България има милионери, може би милиардери, млади хора на по 25-30 години, които развиха свои технологични компании, продадаха ги успешно, вложиха си парите в други нови технологии. Въобще не им трябваше да се занимават с политика. И това доведе до факта, че с политика се занимават или ентусиасти, които си казват, аз искам да променя света, аз искам да направя България по-добра държава за живот, за правене на бизнес. Това е вече чистия ентусиазъм и тези хора са много полезни. Или с политика се занимават хора, които не могат да се занимават с нищо друго. Тоест не стават за бизнес, я са опитали, я не са опитали, не стават за учене, не стават за сериозна работа и си казват, дай да отидем в политиката. И понеже конкуренцията не е чак толкова голяма, за голямо съжаление успяват. Първо, второ, трето място и влизат я в парламент, я в някоя община, я стана кмет някъде. Важно е да запалим ентусиастите. Важно е да кажем на тези хора, които са между 20 и 30 години, абе, хора между 20 и 30 години, както и да го наречем това поколение, Millennial, Z, Y, F, има една книга, поколението F, както и да го наречем, важното е да им кажем, а може да свършите работа. Не знам дали зависи от тях 100%. Обаче те могат да свършат работа, могат да предадат на политиката малко по-човешко и по-смислено лице, могат да говорят с разумни аргументи и могат да кажат, абе не искаме да се състезаваме там не за да бъдем, не за да бъдем корумпирани, не за да спечелим някой лев, а искаме да направим България по-добро място за живот. Когато България е по-добро място за живот, и те ще спечелят, и ние ще спечелим, и всички ще спечелим. А сега, днес, това е абсолютно възможно.
Добре, тогава в такъв случай, каква е ролята на комуникациите? Как можем да направим политиката интересна, привлекателна, вълнуваща за точно тези хора, които вие визирате? Ами, съжалявам, че го кажа малко кратичко и много директно, с акъл. Всички виждаме от телевизионни екрани, от Facebook профили, от различни социални медии, Instagram, LinkedIn, какво ли не още, се сипят някакви абсолютно празни, никому не нужни общи слова, думи, безмислици, които ако един млад интелигентен човек сутрин си пусне телевизия или вечер си пусне екран или пък влезе в някои от социалните медии и види кой какво говори, ми той по дефиниция ще се отблъсне от тези хора. От политиката. В един момент си казва, чакай бе, тези хора говорят такива глупости. Тези хора не казват нищо съществено. Не говорят за бизнеса. Не говорят, окей, всички искаме да имаме по-големи заплати, по-големи пенсии, стандарта да се повиши. Нали, трябва да си избачка, трябва да си изработи. Как? С какви икономически механизми? Има инфлация сега, как икономически ще се борим с инфлацията? И като чуем хора, които активно се занимават с политика, отново част от тях, между другото, има много разумни хора, има много разумни послания, обаче те потъват в общата маса от празнодумие и от празно говорене, и много от тези млади хора могат да дадат заден ход. Като видят до каква степен политиците владеят комуникациите, т.е. не ги владеят, а в същото време комуникациите са нещо фантастично. Една от моите книги се казва Световната пиар революция и аз наистина продължавам да си мисля, колкото вече 3 години минаха, откакто издадах в Америка, съм убеден, че това наистина е революция. Първо, защото имаме в ръцете си медии. Само до преди 10-15 години иска някой политик да каже нещо по медиите, какво трябва да направи, или да си плати, което е ужасно, или защото медията ще каже нямаш пари, нямаш изява, което не само, че не е демократично, ами е абсурдно. Този политик може да има някакви гениални мисли. Може и да няма, но може и да има. Или пък да се опита да спечели някой журналист на негова страна и да каже, аз съм много добър, уважаем господин главен редактор или директор на телевизия или каквото и да е, дай ми малко ефирно време или дай ми малко пространство в медиите, аз мога да кажа интересни неща. Сега политиците имат медии в ръцете си. Всички ние имаме медии в ръцете си. Има 4 милиарда и малко повече ползватели на социални медии в света. Това означава, че има 4 милиарда медии. И всички ние, връщам се на политиците, връщам се и на бизнесмените, сме нещо средно между издатели, между редактори и репортери. Издатели, защото притежаваме медии. Аз притежавам медия. Имам Facebook профил, имам Instagram профил, на TikTok, въобще каквото си помислите. Редактори, защото най-важното нещо в тази медия е съдържанието. Ти можеш да имаш най-тиражната медия в света, можеш да имаш 1 милион последователи, ако не можеш да запълниш с добро съдържание, ако в тази медия говориш глупости, ти ще ги отблъснеш тази хора или никой няма да ти повярва. Да, разбира се. И репортери, защото работата на репортера е да съобщава новини. И хората, читателите, зрителите в тези социални медии се интересуват от новини, от нещо, което не знаят. И ако всеки един ползвател на социалните медии, башка политиците, за които говорим в момента, разберат, че трябва да бъдат интересни, че трябва да бъдат кечи, привлекателни, че трябва да бъдат иновативни, да бъдат кратки, ясни, да има интелект в това, което те казват, значи комуникациите са гръбнака на всичко, гръбнака на цялото общество в момента. Но значи считате, че отговорността за това да бъдат привлечени тези хора и да бъде разпален този ентусиазъм, тази отговорност е по-скоро в политическата класа и политически ангажираните хора, а до по-голяма степен и до по-малка степен тези хора да трябва да бъдат те проактивните всъщност? Смятам, че отговорността не е само в политиците. Отговорността е в цялото общество и в цялото настроение в това общество, защото всички ние пътуваме много. Виждаме, че България, цялото общество има една обивка, в която се развиват всички действия и тя не е най-добрата. Има много популизъм, има много неразбиране на това, което се случва, има много голямо отчаяние в смисъл такъв, че някой опита да направи един бизнес, провали си и си каже, тази държава не е да става за нищо, няма бизнес.
Ми, в Америка, особено в областта на технологиите, има правило, че ако не си фалирал три пъти, това означава, че не можеш да успееш бизнес. Ама тук най-малката, това е специфика на нашето общество, което излезе от едни 40-50 години, много труден и много тегав комунизъм, една много силна равновиловка, която продължава да битува в обществото ни, че всички хора са еднакви и всички хора трябва да бъдат да живеят добре и всички хора да получават високи заплати, ама не е така. Работливите ще успяват да си получават високи заплати. Тези, които са мързеливи и които не успяват, няма да получават. Трябва да бъдат работливи, да бъдат иновативни, да имат инициатива, да бъдат мотивирани. И за това, примерно в Франция обществото, и виждаме какво се случва сега с протестите последния един месец, също е супер ляво настроено и супер, да кажа, профсъюзно ориентирано. Докато в Америка съвсем различна картинка, в Великобритания различна, тиеш горе в Северна Европа, в Скандинавия и в тези държави, в които те си знаят, те си отиват и бачкат и знаят, че тези 8 часа трябва да работят и нищо друго, защото като работят, ще произвеждат по-добре и ще има повече пари и държавата ще успява повече. Тоест, в България цялото това настроение е насочено към следното. Политиците не стават за нищо, нашата държава е много кофти държава, ах ние колко очакваме от Европейския съюз, пак то не се случи. А истината е, че от всички държави, които съм обиколил, те са над стотина сигурно в света, няма държава с по-интелигентни хора от България, не съм виждал такава, с по-млади, амбициозни, мотивирани, интелигентни, с желание за успех. И много често и при вас, и при нас прибират се хора от чужбина, или пък отиваме в чужбина, хеле пък Виена, това е някакъв критерий за сравнение, и ходят, нали, по улиците в Виена и казват, а колко е чисто в България, колко е мръсно. Ах, в Виена колко добре е уредено, ама в България колко е това. Ах, в Виена шофьорите колко са дисциплинирани, в България ще сгазват на пешеходната пътека. Първо, това се прави от австрийци, и ако искаме България си го направим, трябва да се направят българи. Второ, и в това го гарантирам. Ако се върнем преди 100 години, Австрия била тук, България била тук. Сега Австрия пак си е тук, България обаче вече е тук. България е друга държава. Бих казал друга планета в сравнение с преди 30 години. Да, недоволни сме, защото много често чакаме някой нещо да ни оправи. Да, разбира се, че има ужасно много проблеми в общината, в политиката, в политическите партии, в парламента. Прости хора влизат там, държат невъзпитан език, не са прагматични, не са бизнес ориентирани. Всички тези проблеми ги има в целия свят. Хелепа в Западна Европа, въобще не говоря за Азия и за Африка. Там вече е съвсем друго. Ние сме тези и хората, бих казал, до 30 години, младите българи, които трябва да кажат, абе, дай ние да вземеме тези неща в ръцете си, за да може България да се качи още по-високо, защото ние не искаме да живеем като емигранти. Виждали сме хора, всички сме виждали хора, стотици хиляди по света. Българи, много успяли, много добре живеещи, направили свой бизнес. Аз специално щастлив емигрант съм видял. Тоест, хора много успяли, много, обаче като отидеш и като ги питаш, какво ти донесеме, той казва, ами български вестници. 2023-та, кой чете вестници въобще? Аз вестник хартия не съм виждал от няколко месеца. Български вестници, гледам мои приятели, изпълнители, сега гледам Дони и Дара правят едно супер успешно турне в Америка. И ги проследих специално в Вегас, защото бях преди две седмици в Вегас и помолих и мои приятели да отидат. Залите претъпкани, искат да чуят българска музика, искат да си говорят на български. И вместо тези хора, разбира се, всеки си има право на своето щастие, където иска да си живее. И най-важното е да е щастлив. Но ако някой си тръгне от България, защото не намери реализация тук и защото си мисли, че това е скапана държава, ние трябва да го задържим. Млад човек трябва да го задържим, ако иска, безспорно, разбира се. Безспорно, безспорно. И да му дадем шанс да успява в политика, в бизнес. По отношение на бизнеса, специално за младите хора, държавата е огромен длъжник. Искаш да направиш стартап фирма, стартап бизнес, ето ти 50 000 евро безлихвен заем. Взимай ги веднага само срещу примерно 5 минути администрация. Да,
половината от тях ще фалират. Или няма да го върнат този заем. Ама другата половина, които ще успеят, ще върнат тези пари по пет. Ще дадат възможност хора да работят, да успяват. Трябва да има малко по-широко скроена политика, малко по-широко скроен поглед. Моята компания работят към 50-60 души, млади хора, всичките са до 30 години. И всичко, което ми кажат от мене, аз им казвам green light. Правете го, бе. Правете го, вие си носите отговорност. Да. От години някой не е чувал не в компанията ми, защото отново повтарям, млади, интелигентни хора, добре образовани, мотивирани, смислени, с тях можеш да водиш разговор на всяка тема, трябва да им дадем шанс. Вие сега, когато споменахте Вегас, нека да ви попитам. Вие сте изключително активен и уважаван в международен план. Вие сте бивш президент на Световната PR асоциация, по-настоящем сте президент на Световния комуникационен форум, старши съветник по международни въпроси и китайската PR асоциация, член на борда музея по PR. Как изглежда България в момента от гледната точка на Нью-Йорк, на Шанхай, на Лондон, на Женева? От всеки различен град различно. И от всеки различен човек различно. Има хора, които познават България. Между другото, за тези 30 години образа на България се промени в положителна посока, в огромно, огромно просто значение, с много бърза скорост. Много рядко някой може да чуеш да каже лоша дума за България. Преди 15, поне съм живял в Чехия много години, и преди 15-20 години се обадих на един приятел, с който бяхме и продължаваме да бъдем супер добри приятели, но не се бяхме виждали към 15 години. Си видяхме в един хотел на кафе и той ми каза: "Ох, да знаеш, всеки ден си мисля за България, всеки ден се спомням за тебе, тази България", а той никой не беше идвал в България. Аз му казах: "Защо бе?" И той каза: "Един българин ми открадна колата." И аз всеки ден си мислих, всички тези неща вече си история. Да, на времето някой може да има лош експириенс или лош опит с България. Обаче, сега бях месец в Америка, цялото западно крайбрежие обиколих. Думата България вече звучи много позитивно. И това е огромна промяна. Не всички американци знаят, че сме в Европейския съюз, разбира се. Обаче това не е голяма драма. В рамките на Европа, България продължава да има много позитивен образ. Идват много хора, правят част от тях успешен бизнес. Трябва да има много повече хора да идват, границите да се отворят, да се дава възможност на още повече инвеститори. Но все още България не е чак толкова позната държава. Конкретен пример. България е държавата с най-ниски данъци в Европа. Имаме 10% корпоративен данък, това е някъде от 15-ти на години. Имаме 5% данък дивиденд. Значи по-нисък данък дивиденд има само Словакия, който е 0%. Но това е, няма никакво значение дали е 5 или 0. Абсолютно да. България има 10% корпоративен данък, което е супер голямо улеснение за всеки един инвеститор, хеле пък чужденец. Той идва тук, може да си прогнозира нещата години напред, няма да му се сменят данъци, няма да има никакви сътресения, никой не го знае. И когато ходя в Австрия, в Германия и си говоря с хора, и ние самите работим с много чуждестранни клиенти, и като им го кажа, това те казват: "Не ми го казвай, ние сега го чуем от тебе." Тоест, голяма драма е, че няма никаква, да кажем, стратегия за презентиране на България извън границите. Дори Китай, която е много приятелска държава, дори Америка, която е още по-приятелска държава, страните от Европейския съюз, ами като има най-ниските данъци, ами ние трябва да проглушиме света с това. И това не е въпрос само на инвестиции, защото като презентираш България в чужбина, като една хубава, прекрасна, добронамерена държава, пълна с хубави хора, тук вече не касае само туризма. Да, някой ще дойде, ще отиде на морето или ще отиде да кара ски. Тук касае въобще целият образ на България пред света. Става въпрос за инвестиции, става въпрос за хора, които ще идват тук, разбира се и за туристи, но това изисква време. 1991 или 2 година в България бяха дошли едни американски банкери от Мерил Линч и трябваха да проучват какви са перспективите България да влезе в Европейския съюз. Аз бях журналист тогава, правих вестник Стандарт
И ме поканиха на вечеря. И ние отивахме на вечеря с тези хора от Мерил Линч. И аз ги питах и какво? Нали, проучвах ти. И те казаха, да, 15-17 години България може да влезе в Европейски съюз. И аз такъв много емоционален и много дори нервиран, доста скочих и казаха, бе, вие чувате ли си кой говори? Как 15 години? България, комунизма падна, има свободен пазар, правим приватизация сега, има вече свобода на медиите, на печата и на това. България е готова за Европейски съюз. Те ме гледаха и казаха, чакай, бе, иска се време. Иска се време, трябва ментално да се промени държавата, хората, законодателството и всичко останало бяха прави. И по повод на образа на България. Иска се време, обаче съм сигурен, че България ще си вземе мястото, което ѝ се полага. На добра държава, с добри хора и с възможности за бизнес. Последен въпрос запитам тогава, точно в този ред на мисли. Вие сте казвали много пъти, че мечтаете за един по-добър, по-динамичен, по-етичен свят. Как изглежда, по ваше мнение, една по-добра, по-динамична, по-етична България? Такава каквато е сега, с по-добре работещи бизнес отношения и по-добре работеща икономика. Защото, когато бизнес работи в една държава, всичко си идва на мястото. И не само защото има повече пари, ами защото хората имат повече работа. Защото имат по-добри примери за това как успяват в бизнеса. Тъй като ако имаш пример от твоя комшия, който не изкарва парите си някъде с кражби или с някакви изпълнения и не кара джиповете си, защото е взел пари по някакъв нелегален начин и неустановен, ми той ги изкарал, защото е направил добър бизнес. Ма нека си има и 10 джипа, ако иска. Нека си живее в какъвто си иска палат. Тези примери, които в Америка, примерно, да видиш богат човек, всички казват, вау! Искаме да бъдем така, като него. Така е, абсолютно да. Искаме да бъдем като него. Ма как да бъдем като него, като спиме до 11 часа на обяд и след това, след обед ходиме някъде, пиеме кафета и след това вечерта се събираме с компании и мрънкаме, че няма пари и че заплатите са ниски и че шефа е строг и че държавата, видиш ли, била такава и онакава. Трябва да се работи, ако искаш. И България, като още по-добра, си е представен държава, която има много по-работещи пазарни отношения и много по-добър бизнес. Защото винаги се сравнявам, например, има много държави, с които може да правим сравнение, сравнявам с Словения. Словения е 2 милиона души. Заплатите са двойни, колкото са на тези, говоря average, говоря средно, на всичко това, което е в България. Словения има по-щастливи хора, по-добре устроени. Защо? Защото пазара работи. Защото има добри пазарни отношения. Освен, че австро-унгарските традиции, разбира се, от 30-те години, там, където работи пазара, там, където има добра законодателна база, там, където се спазват законите, ама наистина закон. Нарушил си закона, сори, всеки може да му се случи. Обаче си понасяш последствията на това, че си нарушил закона. Но това не е основно. Основното, според мен, са пазарните отношения, добре работещия бизнес, държавата, която не гледа така, а гледа така. И казва, дай този бизнес, дай да му помогнем. Ми имаме стотици милиарди в тази държава, имаме помощи от Европейския съюз. Дай да ги дадем за бизнес, да не ги даваме за заплати. Да, те от бизнеса ще дойдат заплатите, ще дойдат много по-високи от това, което ще даде държавата. И затова смятам, че бизнес е водещо, оттам ще дойдат интелигентните хора, щастливите, мотивираните, ще имаме една по-добра държава, в което аз феноменално и фанатично вярвам, че България, на всичко отгоре, тя е много добра държава и сега, обаче има огромен потенциал, че стане още по-добра държава, когато бизнесът работи и отваряме една малка скоба, когато бизнесът започне да изисква от политиците да правят по-добри политики, които са в интерес на хората. Господин Бехар, благодаря ви много за отделеното време. И аз благодаря. Чест и удоволствие. Братли, надявам се да ви е било интересно. Надявам се да сме задали поне част от правилните въпроси, да сме получили част от верните отговори. Ще се видим с вас скоро. Благодаря на вас, че гледахте.